Уважаеми настоящи и бъдещи клиенти, за нас продажбата на една бродировъчна машина никога не е краят на отношенията с клиента. Тя е началото на нашата отговорност към вас. Затова от днес Виколина въвежда нов стандарт в грижата за своите клиенти. Виколина – непрекъснатост 72 часа. Вашата машина може да спре, вашето производство не. При гаранционен технически проблем, който не може да бъде отстранен в рамките на 72 часа от официалното регистриране на сервизния сигнал, Виколина ще осигури заместваща машина, за да можете да продължите да работите, защото ние знаем колко важен е всеки един производствен ден. Но за нас това не е просто заместваща машина. Нашата машина е оборудвана с кординг и паетно устройство. Това означава, че докато вашата машина е в сервис, вие ще можете не само да продължите производството си, но и да изпробвате нови технологии, да видите как работят паетите, да създавате изделия с кординг, да тествате нови идеи и може би да откриете нови възможности за развитието на вашия бизнес. Защото заместващата машина не трябва да бъде просто решение. Тя трябва да бъде възможност. За нас истинското партньорство започва тогава, когато възникне проблем. Ние не искаме просто да продадем машина, искаме да бъдем до вас и след продажбата с сервис, с техническа поддръжка, с отговорност и с реално решение, когато имате нужда от нас. Това е нашият нов ангажимент. Виколина – непрекъснатост 72 часа. Вашата машина може да спре, вашето производство не. Виколина – когато зад машината стои компания, на която може да разчитате. Заповядайте да градим едно ново бъдеще заедно. Град Асеновград, улица Заводска, 1. Световното ниво изисква ангажимент. А Виколина знае как.